Сега аз малко забравих да снимам днеска, ама цял ден реших да си релаксвам просто. Идохме тук на Бурж Ал Араб. Едно много яко местенце, Димитри ми каза. Сал се нарича или Сал или нещо от този сорт. Много е добро, до сега бяхме долу на плажа. Обаче е много красиво. Наистина, като идвате към Дубай, напишете САЛ и елате. Ето я цялата сграда. Тук горе цъкаха тенис, ако не се лъжа. Иначе се вижда калната гледка към Дубай. Брутално яко. Много е красиво наистина. Е, тук се снимат абсолютно всички. Жената тук гледа и тя не знае тя какво гледа, нали? Да. Много е красиво. Айде да си ходим сега. Даже стана голям фал, аз не съм сигурен дали ми чувате, обаче имахме резервация днеска за 12:15. Разбира се, ние станахме в 12 без 15 и сме на половин час от локацията. И слушай какво става, брат. Тръгвам надолу да взимам колата, да ходим с колата. Обаче, като излязох от сградата на паркинга, не мога да си вляза вътре, защото нямам чип. Айде върти 10 минути, така докато намеря къде е изхода. След това светнах, че нямаме интернет. Свършим интернет на дубайската карта. Айде догоре. Дойдохме тук с 40 минути закъснение, обаче в крайна сметка не ни върнаха хората и цял ден релаксваме тук с жената. Малко спокойствие. Толкова пари, впрочем 2000 дирхама е точно, което са точно 1000 лева. 1000 лева за двама души за 5 часа. Стояхме 5 часа, нямаш нужда от повече, защото стане малко хладно в интерес наистина. Това включва един голям такъв сънбет, не знам точно как се води, и включва 450 дирхама консумация. Храната е сравнително адекватна на цени. Не е толкова скъп. Абе, беше готино. И така, сега ще ви покажа малко хубави коли, които са паркирани тук пред най-скъпия хотел в Дубай. Май в света всъщност. Почваме така кежуал с някакъв Rolls-Royce, който сигурно струва колкото един апартамент в Варна. После Геги, Меги. Тук имаме, разбира се, още два Rolls-Royce, що пък да не са някакви така изсипани баш. Нали? Аз тук умника се радва на някакъв часовник да го нося за 18-20 хиляди лева. Не, че е лош, да. Много се е готино картинцето. Там има отпред Майбах, отзад има един Макларен. Някой ден и ние ще караме Макларен. Това е сградата. Абе, за тия пари толкова. Хващаме едно юбърче и към хотела. Вечера ще ходим на едно много яко местенце, брутален ресторант. Обаче преди това искам хубаво си спика някъде, защото ще ми се пръснеме хура. Да ти кажа нещо, какво става, брат. Нали, аз по принцип алкохол не пия изобщо. Дава ни тук тоя пича корони уж без алкохол. Нагъваме ги с жената, некс, чат. Пак не бяхме пили алкохол, сигурно 2-3 години. И жената вика, те май вика са с алкохол. Усещам, вика, че нещо вика не ми е много добре, а? Поглеждаме на бутилката, пише 4,5. Една бира да видиш, вика не вземе на купа да видиш. И така, сега ще го карам пил. Пили сме 3 бири след малко. Айде след малко. Ти пич, я не заключвай, кой ти каза да заключваш, сега ще сгъне бей. Мога му го кажа на него език, ама няма смисъл. Днеска се махаме от тази красива гледка и отиваме на една още по-хубава гледка. Събрали сме багажерите, натоварил съм жената, барабар с всичките й емоции и отиваме към новото място. Днеска ще поснимам повече неща с еросмицата. Това е 10 лет. Аз мисля, че просто дори да снимам как си караме, тъй като колата е много яка и е много красива наистина, много е зарибено да се гледа. Ето го таксито на жената, ние караме по тях. Опа! Тук има някакво яко BMW-нце. РС-а пак ще го бие. Коментирайте долу, момчета, колко пъти казах, че РС-а ще бие всички коли тук в последните няколко клипа. Пустим още една надолу. Много добре. Бачив очила съм, защото с едните не виждам, а с другите да ми пазят топло. Прецака тъпата стойка на камерата в момента и не мога да я залепя. Бог тебе, араби. Сиво тук направо, наистина. То вие не, че виждате нещо, да, ама. Тая кола, просто когато се качиш в нея, ти прави един кеф да даваш газ и да даваш газ. Обаче не толкова направите, колкото на завоите, човек. На завоите тая кола така стои в пътя, че си нямаш и на представа, брат. Сложил съм тия цаки, защото вие знаете, че аз малко съм кьорав и не виждам много. Да не вземе да стане някой фал, да се нашия тук в някой арабин, да се чудя после какво да правя. Але от втора от 50. Много добре. Едно нещо забелязах тук, момци. Взели са, че са махнали бутона за блокажите, въобще не мога да ги изключвам. Направили са го с... гегата, бат. Камерата пада в много подходящо. Вижте каква гега. Много добре. Додахме, момци. Брутална стая.
Check the cover. It's pretty fucking beautiful room, isn't it? Matte shit, bro. Matte shit, bro. Look at that. Look at all this beautiful shit, bro. You get me, man? Look at the view, bro. 31st floor, man. Beautiful. That's what I call fucking richness, mate. Get me? It's called Jumeirah Village, bro. The hotel is called 5, bro. Look at that shit, mate. It's my wife, bro. Fucking beautiful bitch, isn't it? She's a beautiful bitch. Аз съм сгоден, впрочем. Вижте ми халката. Гата на страна, обаче много хубава стаечката. Пак дойдохме в този хотел. Първия път ще остава тук някъде кадри да видите какво бяхме взели. Този път малко не ми се даваха толкова много пари, ама то пак горе-долу. Какво стана въпрос? Каква баня до вечера, къде ще си кисна гъбите? Вчера ще си кисна гъбите точно и тук. Ще напълня тази вана и ще гледам през 31-та. Ама ние бяхме в този другия хотел, бе, виж ма. Да, First Collection. Кисне българската гъба шиитаке, тя е японска и happy days, бат. Отиваме да хапнем на 2 на 3 и отиваме на някакво... Какво беше, бе? Жената иска пада ми точи банковата сметка. Happy life, happy life. Разбира се, поръчахме с някакви неща, които нямам абсолютно никаква представа какви са, просто звучаха добре. Това е отвратително, така жената ще го пробва. Цялото, бе. Цялото трябва. Хареса ли ти? Така дрисняш има след това, че... О, колко е красива направо до вечера. Дема ви покажа бегачката, бе. Аз не се ви я показвам, а изобщо, нали? Ага, брат, стой. Ето го е Русмака. Много добре. Айде, Димитри, да си ви жив и здрав, моето момче. Пловдив до Дубай и къде ли не стигна моето момче. Браво. Аз се кажа, че подай малко газа, бе. Дай му. Момци, дойдохме тук на това готино местенце. Сега жената нищо не си е харесала, което може само мен искрено да ме радва. Ще ми излезе през газа си чил там. Взех си, впрочем, едно е такова бомберче. Цената му един път. Обаче няма яд. Много добре. Хареса ми. Като обувки, това нещо си взех, само че са чисто черни. Те бяха 3040 дирхама или нещо от този сорт. Демек това 3000, като се раздели на 2500 минус 20, колко 1200. Малко аз да се такова да се поглези. Поводех край. Къде си, синко, таранчето? Таранчо ли си, синко? Те са няколко, да. Матю! Ох, моя малък палхарник. Много обичам котки. Много. Тарак почна да му смучи циците. Освен да фане аз другата цица и... Да, ето да. Почна да му смучи от циците. Брат, за пръв път виждам как се кърми, да. Кеф мой. Кой знае кой е кот? Бай как е накакръжил зърното. Гледай какво става. Вижте му устата какво прави, вижте. Общо взето и аз правя така с жената. Да не кажа, че е по-агресивно. Мале как кърми, човек, гледай. Те с неща ще дойдат тук и така. Те хората са го измислили, бе, точно за една пазарска чанта. Благодаря, беби, обичам. Ако всички бяха джентълмени като теб. Някакъв парк. Отиваме на едно много яко место в момента, момци. Нарича се Half Desert. Там ще поснимаме малко готино съдържание и след това се прибираме вкъщи за пул парти. Дойдохме и на Half Desert, както ви казах. Това тук е едно местенце, където общо взето идват и се снимат абсолютно всички. Прекарват си добре, правят контент и така нататък. Сега ще дойдем да покараме малко тук, да направим някой друг стар. Точно да изрежа колата и да направя един лънч и какво да видя от лявата страна. То даже може на клипа да се видя предния. Гледаме една патрулка стои и тамън пускаме една надолу и гледам този пича сирени ми пуска. Там по принцип отиват хората, правят си снимки, обаче тук помня, че имаше някакви 2-3 случая, дето някакви хора се беха обърнали. Сложили колчета, така че в момента не мога да отидем там. И тук са го заградили. Това сега тук не знам, ще отидем малко по-навътре да видим там докъде може да отиде, ама кофти, много кофти. Има полиция вече тук и всичко е оградено, брат. У колата сме! Направим някой друг старт в момента, ще се пробвам. Колата е за тампон. Лопа да си ебе. Казал съм на Димитрия да смена тампона. Впрочем, говорейки за тампон, сменихме на аудито тампона, аз ще направя нов клип за ремонта, който сега направих. 2500 един тампон с отсъпката, ние имаме два такива. Лошаме там. Сета, пробваме сега да направим някой друг старт тук с жената, тъмън и пане ми е реакцията на нея. Горено пространство сме, место сме, happy day. Хайде да видим сега въобще дали ще върже. Добре, това няма лънч контрол ли, бе? Това понавървява, бе. Облягаме топливо. Не е зле. Това повече от аудиото. Моля, слизай. Слизай. Като тебе на шоки прави. Не е възможно да опъва повече от аудиото. Не знам, може би съм забравила аудиото. Не. Как ще забравиш аудиото? О, чуй тампона, чуй се. Мале. Това... Да направя, че изпадне тампона. Добре, айде да пробваме още един път. Що няма лънч, бе, де? Чакай да видим пак. Бе. Че има някой от десно, чакай да видим. Усещам да върви повече. Освен, че ще изпадне тампона от отзад, аз друго не съм сигурен дали ще стане. Интересно, бе. Да направя един флайбай, искаш ли, май? Да. И ще направя един флайбай, ама... Чакай, стой. Мале, чуеш какво става? О, Димитри, сменете тампона, брат. То хлопа да си ебе.
жената. Дали те пана молитва долу, моля ви се. Чакай да се намеси сега седалката. Сега спирачка. Като на аудито даваш напред. Добре, натискам спирачката. Да. Сега отивам на... Майната си. Иска ли се нещо отстрани? Леле. Дай. Видя ли? Не е много приятно да ти кажа, да. Ако ще спираш, пусни ни аварийки и обърни. Какво се чува така? Това са накладките. Това е за накладки. Ама тежик тайм. Не е толкова зле, очаква да е малко по-зле. Давай, майка, смело. Момци, надявам се клипа да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се за канала, защото старая се да създам някакво съдържание, което да радва абсолютно всички. Дайте един лайк, коментирайте нещо отдолу, каквото и да е било, дали е позитивно, дали е негативно, без значение. Имаме да вземаме една друга кола, която ще дойде. Нов влог ще има оттам, те даже няколко влога ще дойдат, така че не сте се абонирали, абонирайте се и до нови срещи. Брутален хотел, човек, гледай го. Докато говоря да не взема да се омахам някъде. Гледай как свети, а? Добре ли? Добрый мудрый стиль района целый невредим. Там, где курева за гаражами горит, смотри, не пропадь.